Здравейте, отново сме с вашите въпроси и темите, които ви вълнуват, свързани с Формула 1. Ще ми се да коментирам въпроса на Мария Михайлова, която пита как би се отразило напускането на Ники Лауда върху Мерцедес в бъдещ план. Много интересен въпрос наистина, защото за напускане на Ники Лауда се говореше изключително активно още в края на миналия сезон. Все още няма достатъчно сигурна информация за това дали подобна раздяла ще се случи, кога, как и какво от тук насетне ще стане с отбора на Мерцедес. Но слуховете и предположенията за напускане на Лауда бяха изключително големи и на базата на участието на Ники Лауда в евентуалните сделки по прехвърлянето на собствеността на основния пакет акции в Формула 1, които сега са на CVC Capital. Казвам сега, правим този запис в самия край на 2015 година. Трябваше до края на 2015 година CVC Capital Partners, основния съдружник, основния акционер в Формула 1, да е продал своите акции. Това не се състоя и според мен, поради забавянето на сделката по закупуването на Формула 1 от други контрагенти, няма и развитие на отношенията, промяна в отношенията между Лауда и Мерцедес. В огромна степен Лауда е един от посредниците, които работи с част от канадските инвеститори, които искат да купят тези 34, доколкото си спомням, процента от ФОМ, които са притежания на CVC Capital от други инвеститори. И Лауда е човека, който със сигурност има много важна роля при подобно прехвърляне на толкова огромен процент от собствеността върху формулата. След това, вероятно, според така предварително изградените планове, ще има участие при управлението на формулата. Т.е. в някаква степен ще наследи Бърни Еклстън, макар че Бърни при никакви обстоятелства няма да е склонен да преотстъпи своите управленски функции на когото и да било. Лауда е един от хората, на които той има най-голямо доверие. И ако директно отида към въпроса, в случай, че Лауда и Мерцедес под една или под друга форма се разделят, това със сигурност ще повлияе много сериозно върху силата на Мерцедес в взимането на политически решения за развитие на спорта. Защото каквото и да си говорим, каквато и структура да има на изграждане, на взимане на решенията във формулата с комисията за Формула 1, с работната група, стратегическата работна група и така нататък, присъствието на човек като Лауда в борда на Мерцедес, неговите лични връзки с Бърни Еклстън, начинът по който той комуникира със света, не само с телевизионната аудитория на RTL, но и с останалите телевизии, но негово изказване пред група журналисти в Падока обикновено взривява цялата медийна среда около Формула 1, е много важно. Тъй, че според мен едно напускане на Лауда би се отразило негативно на Мерцедес в формулата. И според мен това е най-преки отговор на въпроса. Дали и кога подобна раздяла и от какво пък тя вече е продиктувана, е съвсем отделна тема. Защото да, Лауда от една страна би могъл да има едни по-специфични функции, да се изтегли от Мерцедес в посока общото управление на спорта, от друга страна неговото влияние върху това, което се случва в отбора на Мерцедес през последните години, пък би променило съотношението на силите, защото не е тайна за никого, че именно Лауда бе човека, който убеди Хамилтън да пристигне в Мерцедес, да напусне Макларан и в огромна част от ситуациите бе в коментарите си настроен
по-скоро в полза на Хамилтън, но това се промени през последната година. Той започна да мотивира Нико Росберг, писахме за това в списанието в последните броеве. И сега има при всички подобни отбори, при подобни структури, винаги има различни интереси и различен подход към една или друга ситуация от шефовете. Тъй, че ако Алда излезе от Мерцедес, много, много интересна ще стане картината. А едно подобно напускане със сигурност не би трябвало да не бъде следено от останалите отбори, защото може много сериозно да размести съотношението на силите. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно със следващи ваши въпроси.